му свали с бетон. Баща ми е и тук плачеше, лека му пръс и се моли. Кой нормален човек на живо дърво? Тогава нямаше един клон. Изсъхна. Бетонира корените. Ти не знаеш, ти не разбираш. Не знам колко съм освала. Изсипаха бетон и след това го зариха и да го започна. Да съхне. Значи от 67-ма направете... Ами над 50 години. Еми той баща ми как е починал... Може би 25. Аз съм пораснала тук под дъба и той престъпление направо, кой и как го измисли, не знам, но беше жестоко. И сега остана само този клон, но и той забира. И аз всеки ден минавам от тук. А ако чуете сутрин как плаче дъба, един плачещ звук издава сутрин едно много особено. Моята къща е там. И просто е жалко. Не знам кой как го измисля тогава. Но не е спокойно.